Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Николай Иванов се интересува от това, защо вуанът в болидите на Уилямс е различен от този, който всички останали имат. И той ни връща към така дизайна от преди турбоерата в Формула 1. Наистина е така. Уилямс в продължение на много-много години запазиха старата класическа форма на вулана с цялата информация в предната част на кокпита. Нещо, което е странно, пилотите им по един и по друг начин свикват с това поднасяне на информацията. Тези нови скъпи вулани, нали, говорим за 60 000 евро, примерно един вулан струва в модерната Формула 1, са по-удобни. По-голямата част от пилотите свикват с начина, по който получават информацията си от самия вулан и управляват всяка една от системите, които могат през него. Някакси по-лесно. Уилямс направиха една сравнително по-ефтина разработка още в началото на тази нова епоха във формулата и я запазват. Сега не знам, 2023 година все още не сме видели новите автомобили, как ще бъдат оформени те, дали при Уилямс няма да има някаква промяна в това отношение, но много дълго запазиха тази конфигурация, най-вече поради финансови причини. Не съм сигурен, че това ще продължи, защото наистина Дорилтън и всички инвеститори в Уилямс искат да видят отпора в много по-силна светлина през този сезон. Любопитен съм и аз самия да видя дали няма да отидат и те към една по-модерна трактовка на използването на управлението на автомобила, защото тези елементи, поставени в предната част на кокпита, са по-трудни за разпознаване, вниманието на пилота, трябва да се отклони по един по-различен начин, отколкото от самия вулан, при движението на ръцете се закрива част от информацията и изобщо и така нататък. Така че би трябвало и те да отидат в тази посока. Но причината е, че просто така решиха още преди няколко сезона и запазиха тази конфигурация, без да инвестират в тази допълнителна нова технология, модерните вулани. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.